И здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Пичадол на 1090 и днес ще направя кандидатурка за Private сервера на TMS. Тук в тая кандидатура какво да показвам, и аз не знам, но малко ще поговоря. В този сервер искам да играя, защото просто искам да разсъкам през свободното си време. Не играя в друг Private сервер, така че само няколко пъти играя в PvP България и там някакви други серверчета. И тук преди 5-6 минути почнах едно survival, че малко да има тук. Тук лека фермичка. Тук малко добър таван. Тук лекичко. Да. Охо, 5 диаманта и 5 голд и доста айрон. Айрон, да. Тук малко дърт и това е. И не знам какво просто друго казвам, просто искам да играя в този сервер. Гледам клиповете ти и вчера видях, че ще отваряш Private сервери, затова искам да се включа, ако може. Също така искам да кажа, че съм на 15 години. Съм малко дете, което ще разваля играта и такива неща. И това е, да ме приемеш. Чао! И здравейте на всички, които гледат това видео. Аз съм Пичадол на 1090 и днес ще направя кандидатурка за Private сервера на TMS. Тук в тая кандидатура какво да показвам, и аз не знам, но малко ще поговоря. В този сервер искам да играя, защото просто искам да разсъкам през свободното си време. Не играя в друг Private сервер, така че само няколко пъти играя в PvP България и там някакви други серверчета. И тук преди 5-6 минути почнах едно survival, че малко да има тук. Тук лека фермичка. Тук малко добър таван. Тук лекичко. Да. Охо, 5 диаманта и 5 голд и доста айрон. Айрон, да. Тук малко дърт и това е. И не знам какво просто друго казвам, просто искам да играя в този сервер. Гледам клиповете ти и вчера видях, че ще отваряш Private сервери, затова искам да се включа, ако може. Също така искам да кажа, че съм на 15 години. Съм малко дете, което ще разваля играта и такива неща. И това е, да ме приемеш. Чао!